Дами и господа, този поздрав е специално направен от Бедри и неговото семейство, специално за Елкан Касимов, за най-добриот град Върбица, за билкаря оригинал от Бедри, Кавазаки. Семейство от град Върбица, поздрав керава ме пралеске. О Елкан, о билкари, Кайсиов номер едно ромален. Ми фамилия, мастарем ту маре мосте. И симан будбари фамилия, капабарафтумен. Вали гърми барвал от Елкан, онай баро, Анди град Върбица. Ефтино лев, скъпо обикнел всичко сам, пусти ги насам, сам се издигна. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на Елкан Касимов, со вакеро, наши перавена ме прале со Елкан. Аме синям думо думе сте, одоле си баре легендарија. Тари град Върбица, о джамбази, о баре дому како, баре вилеско. Вали гърми на Елкан билкаря, пак му о Елкан Касимов, о патрони, о тарикати, о сураво барвало, леле, о баро, а кале о саврете джамен.